Това е имот с приблизителна площ около 75 декара, с немалък сграден фонд. С увеличението на минималната работна заплата, разходите за физическа охрана се дигнаха неимоверно много, поради което се принудихме да търсим някакво решение за, от една страна, за намаляване на разходите за сигурността на обекта, от друга страна да имаме съответната сигурност. След проучване се спряхме това нещо да се реализира от фирма Бодосот. Система за видеонаблюдение, система за контрол на достъп, домофонна система, интегрирани на една обща платформа, и благодарение на колегите от Дахоа ние успяхме да реализираме едно много добро решение. Системата включва 24 видеокамери, част от които разполагат с въртящи глави и аналитични функции. Така се постига контрол и цялостно наблюдение на локацията.